И така хора, здравейте всички, аз съм Велов и така леко мастери съм аз. Да. Едновременно. А! И така, сега може да чуете лек шум. Мама тъпа, сприем! Майка те бах, конта ти го тури! Добре, Всички слушалки са ма болят уши от тебе. добре, повече няма. И така хора, като дигна... сега като вземем твато и като дигна 6 лева, пак ще... Тоест, сега взимаме синто. Спирам клипа, взимам. Дигам 6 лева и пак ще пусна клипа. Само да вземем това тук. И аз вече се брият на хулта и на всеки 3 удара с улта мога да ги... става просто пускам някакви пламъци, някакви такива прости. Сега го чакай малко да прекъсна и да хейтна в клипа. Вижте го. Той не е... Той е там, като сказал герой, той не е джангъл, обаче сложил смайт така човека, що па не? Моля се, изчакам да се скажеш, защо ме смайта, искам да умреш. Така, на всеки 3 удара... Майка ти да е пак, конда ти го тури! Така, на всеки 3 удара... Ей, то смидил, повече с него няма снимам. Всеки 3 удара, като съм стъкнал, ето, примерно... И така хора, дигнах 6 левел, лайка бот. Стига, свиник! Имам 9 милиона заради тебя. Един дет! Един дет! Ти си виновен, ти. Аз поема на убийство. Чай да откъда. Ай, се изнасям. Ти кога дойдеш. Съм много тромав, па няма миняни. Чай толкова видих. Човек! Аз чувам малко от топ 9, ако толкова... Кой ще прави сега, кой ще прави сега, да ми кажат тъй леко. Матахари в устата. Мазен. Хари в устата. Това им. Чай взема червен. Много засърбява носа. Много больше идеш. Аз вземам тяхното червеното. Кои са? Грам не ме ви. Човек, чекат не си го взимат, какво да правим? Няма джунгла. Някакъв човек 4 лева тук при мене. Да дойда ли да го взема? Никой искаш ела. Идвам. Виж го на колко е, бе! Искам. Дева, виж го на колко е, бе! Ари, идвай, бързо! Как хора, това е персонален късър, не му пръща. Оооо! 2 от 1 съм за разлика от тебе, 0 от 1. Кулата на тролея! Ти си тъпилот, ще се смея. Бой, човек, предишната игра без хелтки дигам 11 такова, като спуснах хелтките, не знам колко дига. Пушиш ми хуя, пълен с хуя. Не, се снимам. Дай бе, старваш си мишката. За кой път? Си в тия така, ама не ми е за първи път. Ма не ти си в тето. Не ти и това си в тето. Да. Но да игра 3 пъти се стара. Само 3 пъти. Ей, тия с миньони, аре, Пушиш помогни ми на... кура, пълен с кура. Помогни на това, бе! Айде, какво да прави? Виж, човек, някакъв атаките на 6 секунди. И какво сега, то не може да го убиете, те ли? Не, просто влизат в кулата ни, гарич. Ай се скрие тук в храстичи. Ураста. Мистера. Да ти го урасна, храста. Виж го, човек, скачам, убия си. Простите си. Прави. Да. Сложката е на малко, няма да има проблем. Да умреш в кула. Мистера, не взех убийство. Колко си? Колко се смееш, че ти си 0 от 1, ако ми се правиш? Ми заради те за нула. Да, заради мен. Той не може да играе и вика заради тебе. Така, уважаеми зрители, вижте, че като той не може да играе, обаче вика, че аз съм му виновен. Педофилче, кой иска, че... Късър на Макс. Много те убият. Миналата игра беше късър, човек. Ти беше късър миналата игра, не аз. Имах 4 кила, къщ съм. Имах там, колко кила имах? Да, и 2 кила Имах 5 кила, къщ съм късър, бе. И 5 убийства ми тя накрая миндилици. Вие взехте кулата. Ти колко убийства имаш в миналата игра? 7 мисля или 8. Нещо такова беше.
Тя мина много бързо, няма време да се фидна. Нямаш време да се фиднеш, ти твоето фидване го знаем. Тоест аз го знам. Твоето фидване. Тоест, той не се фидва тях, това искаш да кажа. Че не фидва, не го фидва тях. Няма време мене си да фидна. И почна да фидва тях. Айде, бате, къде отиваш? Не, забравяй да хелт пак, няма проблем. Да го пресрещна ли? Кои искаш, няма да е лошо. Гъс. Чай да го правите и тук. Айде, не Ти ще го разпеш. трепиш. Не. Путаме на 5 на 3 секунди или нещо такова. На три също- удара тапана. Може да не го питам някакви такива огънчета или Ари, някакви стига се обяснявай кула. някакви простийки им пиха на всеки 3 удара. Сега удрям по ти ми я пуска. Айде, Уха-ха-ха! айде. Как мини на село? 54. Ти писи, че трябва да съм 21. Колко миняна имаш? 21. Охо, черанто му. То няма го бия под клъч. Че сега ще умреш. Трябва да го оставя да умри. Ай, не. Да го оставя да умри. Си да умра. Ще... Няма по двама! Ари, помогни, че на двама е! Помогни ми! Аз как съм, Давай, давай. знаеш ли? Помогни, хайде, бе, човек! Подари ги като хората! Чуто, можеш да го настигнеш линия. Негър! Няма го настигна, как го настигна, че утли си. Човек, аз ги източвам, ти някакъв си переш нататък си блееш си като миндил. Аз се блея, ти тъп ли си, момче? Къде беше аз? Под кула. Един го взехме, дори не можах. Ама аз ги източих и двамата. Им се източих. Уа, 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 уа. Recall for the beach. Не, на топа няма никой спокойно. На бота няма никой спокойно. На топа не че има някой, ама. То не са набутнали много, като гледам. Сега ще след малко на бота да бутна една кула. Да я бутна. Може Да да я бутна. Виж, 1, 2, 2 съм. Човек, много си гарено е. Аз някакъв свалям си двамата, 2 в 1, свалям ги на по една дръжка и Човек, Поне разбираш ли, като че още успеш- нямам атак, нито демидж, нито атак спид. Кюто. Сепиш жени, нали то са Кюто. там бутат. Нали, убих това първия и то замина и бях на малко кръв, как ти ли си? Виж сега, аз теб е единия, виж го другия на колко Не е. мога да видя, защото такова. Защото си негър. Защото спиля аз. Дабъл кил. И така хора, ще спра клипа и Аз направих дабъл! стане нещо интересно, пак ще го пусна. Хора, сега вземем дракона. Леко ни. Ай, почвай го. Пускам си улта си. Аш. Аз пуснах игнайта върху него. Още в начало. Боже, кой е това? Аз майта, обърках с майта. Чакай така един мангалю да го присрещна, лек. Тигърка! Ме, кой И си че така спиш? хора, Антон спиш, Кръцко Джинго. го енгейджнаха яко. Малче, дай бани. Ти спиш човек в джунгъла и от време да ми да ни късваш, няма проблем. Вече втори къс ти имам за. Ой, ти какво правиш тук? А така, би го. Флашваш, а? Опа, опа, опа. Уха-ха-ха! Еба и циганския ти пизда, еба. Аз между другото си купувам хелт, да му е лесно, да ни ме направят лесно. Тук човек ги правя с мата Съм Хари. само на 3000 хел. Хел. Хел това е. Хелт. О, те не ги Придаваха се хора. похорам се това. Виж, че само като да видя, че правя дава кил 2 пъти и Да, молят се, не дей. тъдън, виж за мен няма пуската. И Сам като така тях. хора, надявам се, Хили че хел. да е харесал. И моя, аре, бай-бай, лайквайте, абонирайте се и хит. Искам да му пишете на лично съобщение, че е пидерас. Аз спрях вече бием. И така хора, надявам се, че е харесал. Аз бях Авелов и благодаря, че гледахте. Сега чакаме тук да ни заради играта и като Марава почне- хора, абонирайте Мутнила. за мене, аз съм Христонев.
И като почнем играта, ще пусна пак